Топ оферта за най-добрите инструменти на най-добрата цена. Нашите партньори от TBI ни помагат да можем да направим феноменална оферта за лятото на всеки, който иска да си вземе професионални инструменти и машинки. Само сега за няколко седмици имате възможността да вземете най-качествените премиум инструменти и продукти от ManaBG с 10% допълнителна отстъпка благодарение на TBI, когато се взима на изплащане за една година. Какво ще рече това? Примерно, ако искате да си вземете комбинирана машина за шпакловка и за боядисване, Graco, това марк десятче от 16 630 лева, става с 10% по-малко, когато го вземете с TBI за една годинка. Или пък, марк седмичка, която е на 14 500, получавате още 10% за нея, когато я вземете за една годинка. Дали ще си вземете жираф и прахосмукачка на Festool, получавате още 10% към цената, когато ги вземете на изплащане за една година. Абсолютно всяка машина, циркуляри и какво ли още не, всичко, което е на стойност от 100 до 30 000 лева, вие ще получите още 10%. Искате контролна лампа на Mana, за да виждате по-добре какво шпаковате и какво бодисвате? 10% надолу, когато го вземете на изплащане с TBI. Всички инструменти на премиум марки ще можете да ги вземете за определено време с много добро намаление. Така че свържете се с нашите колеги в магазина на 0897-614-847 или заповядайте на Булевард България, където ще можете да вземете най-мечтаните инструменти на най-добрата цена. Работете умно, а не трудно. Взимайте си премиум качествени инструменти, които ви спестяват време и ви позволяват да печелите повече пари, защото извършвате работата по-бързо. Сега е момента да ги вземете с 10% допълнителна отстъпка, когато ги взимате на изплащане с TBI за една година. Поръчайте ги още сега от ManaBG.